Но този сън, който го е сънувал, той не го е споделил с мен. Прощавайте ми, брати. Той не го е споделил с мен, за да не се оплаша, само си го е записал в тетрадката. Това беше на 90-та година. А 92-та година това се случи, което той го сънува. На 30 март аз станах сутринта, имах 2 момчета и станах да заведа по-малкия си син на детска градина. Заведах го и когато се върнах, влязох в кухнята да приготвя нещо закуска за по-големите сини, за съпругът ми. И изведнъж един нежен си глас, който ми каза: "Чадо мое, отиди и си легни." Аз се обърнах наляво надясно, погледнах, няма никой и казах: "Само познах те. Ти нямаш власт над мене. Аз съм се наспала. Защо отново ме караш да си легна?" Но този глас отново ми каза: "Чадо мое, отиди и си легни." Аз не се починих, братите, защото много пъти Бог, преди да стане нещо, Бог предупреждава чрез брат, чрез сестра, чрез сънища. Така и на мен Господ ми проговори, но аз не се починих, продължавах да си приготвя закуска. Отново този глас, трети път ми каза: "Чадо мое, отиди и легни." Аз отново не се починих. Изведнъж като че ли някой с зряла вода ме посипа. Аз чувствах, че ще падна. Изведнъж легнах по стената, отидох до спалната, легнах, погледнах часа, точно 8 часа сутринта. Само както легнах, това не беше сън. Изведнъж аз виждам една колесница пред мен, който ми казва, ангел, който ми казва: "Качи си в моята колесница." И аз си казах: "Но защо? Качи се в моята колесница, Бог вика духът ти на отец, да дадеш отговор на твоите дела." Качихме се в колесницата и моментално потеглихме нагоре. Изведнъж аз погледнах надолу и видях тялото си на леглото и казах: Спри колесницата. Обясни ми как се намирам едновременно и при теб, аз си виждам и тялото на леглото." А той ми каза: "Нима не знаеш, че никой, абсолютно никой не може да отиде горе при Бога със своето тяло. Тялото е нечисто, тялото е осквернено и само духът ти е при мен." И аз му казах: "А ти кой си?" И той ми каза: "Аз съм твоят ангел." Всеки човек има свой ангел. И моментално потеглихме нагоре, обаче аз казах: върни ме, искам да взема твоето тяло. Аз не мога без моето тяло, искам си го." Но той каза: "Не, тялото става долу на земята." И когато потеглихме вече нагоре, изведнъж пред нас една много голяма врата и при нашето пристигане тя се отваря. Изведнъж аз видях точно срещу мен един трон, който се беше Бог, но аз не знаех, че това е Бог. Толкова светеше, сияеше. Аз потърках очите си, исках да видя лицето му, но така и не успях. А моят ангел веднага мина зад мен, аз го потърсих и му казах: "Кой е този, толкова свети, толкова... Аз искам да го видя, но не мога." А той ми каза: "Мълчи, това е Бог." И тогава той ми каза с един много тих и нежен глас, и аз познах гласът му, когато бях в кухня. И ми каза: "Чадо мое, какво ми носиш отдолу от земята?" Аз му казах: "Нищо, Господи, абсолютно нищо. Аз не знаех, че тази заедно ще застана пред Тебе. Не знаех, Господи, ако знаех много неща, щях да Ти донеса." Но той ми каза: "Чадо мое, нима не знаеш, че никой, абсолютно никой не знае кога ще застане пред мене. Вие винаги трябва да бъдете готови." Аз отново се извиних: "Господи, ако знаех, може би много неща щях да Ти донеса, но не знаех." И тогава той ми каза: "Добре." Той, моят ангел, мина и каза: "Господи, ето това е нейната кошничка с нейните плодове." Моят ангел носеше моите плодове с кошничката. И аз любопитно погледнах да видя какво имам и видях
жито, ябълки, круши, смокини, но не беше със свръх кошничката с плодове. Показва ги пред Бога и той ми каза: само това ли ми носиш? И аз отново с моето оправдание: Господи, аз не знаех, че дори това си нося. И той ми каза: чадо мое, това са твоите плодове, извършени долу на земята, твоите добри плодове. Когато вършиш добро дело на земята, когато помагаш на някой, това са твоите добри дела и преобраз сега са в тази кошничка плодове. Сега ще си пуснем един телевизор и изведнъж на една голяма стена се появи образът на моя съпруг. Аз много се зарадвах, защото го видях и него. И казах: Господи, и той ли е тук? Помислих, че не съм сама. А той каза: о, не, той си е долу на земята, само твоя дух е тук. И изведнъж, знаете ли, аз видях целият наш дневен живот. Всичко беше заснето и като филм, и минаваше лента. Видях всичко, както ходихме на църква, както сме сега тази сутрин. Видях как идваха братя и сестри в нашата църква, как проповядваше той на амвона, как идваха в къщи братя и сестри и аз ги посрещах, изпращах, пренасях им. Абсолютно всичко това беше заснето. И изведнъж, братя и сестри, аз видях една сценка, както ние се карахме с него. Думите, с които той ме нагробяваше, бяха заснети. Думите, с които аз го нагробявах, и това бяха заснети. И когато се скарахме, аз имах много лоши помисли за него. Тези помисли бяха напечатани с букви и минаваха като лента. Аз ги прочетох и много се засрамих и се изплаших и казах: Господи, как е възможно това? Аз не го извърших. Аз не го споделих с никого. Аз на никой не го изказах. От устата ми не го изреках. Само в миг си го помислих. И той ми каза: чадо, исках да поверя, че не само делата ви знам долу за земята. Където ходите, какво правите, всичко го знам. Но исках да поверя, че и лошите ви помисли знам, когато ги имате и не сте се покаяли, не сте се изповядали. Всичко това е записано. На всеки един живота го записвам. И един ден всеки ще мине от тук и ще пусна целият негов живот и ще отговаря за всичко, което е извършил. И казах: Господи, сега какво ще ме правите? И тогава отдясно се едно на Бога каза: чадо, не това, което влиза в устата, осквернява човек, а това, което излиза от устата. И аз отново се обърнах към моят ангел и казах: ти ме доведе, върни ме долу пред децата, те са ми малки, няма кой да ми ги гледа. А той каза: не, по заповед на Бога аз те доведох, а сега Бог ако разреши, ние ще се върнем, ако не, ти вече оставаш тук. Тогава аз се обърнах и казах: какво ще ме правите? И той ми каза: чадо мое, ние ще се върнем долу, но само с една единствена цел. За всички тези, които са все още долу на земята, за всички тези, които все още имат шанс да се покаят, само с една единствена цел за насърчение, назидание, управление, покаяние, за тези, които ти ще кажеш това, което си видяла и чула. И тогава те ми разрешиха, аз скачих се на колесницата и потеглихме надолу. И още отгоре аз виждах тялото си. Отново на леглото и казах на ангела: спри колесницата. И той спря и каза: сега какво има? Обаче, скъпи брати, вече не това тяло, което аз жадувах да взема. Аз видях горе при Бога колко е чисто и свято. Аз мислех да се върна в тялото. Аз направих за своите деца, че са малки, няма кой да ги гледа. Аз исках да остана горе и казах: върни ме горе, не искам да се върне долу. Но той каза: не, по заповед на Бога ти трябва да се върнеш с една единствена цел.
за назидание, насърчение, управление и покаяние за всички тези, които са все още долу на земята. И аз тогава приближих за тялото си, скочих и влязох в тялото си, духът ми, отворих очите си и тогава заварих моят съпруг, чести до мен, плачеш и се молеше. Защото явно, когато излезе духът ми, аз съм рисала и съм го събудила. И той установи, че нямам пулс, сетил се за съня си и почва да се моли за мен. И аз го заварих как се молиш и плачеш за мен, Бог да ме върне. И ето аз отново съм тук, брати и сестри. Наистина отгледах децата си, наистина те пораснаха и двамата. От големия си син имам 2 внучета, от малкия 1. Вчера направи 2 месеца и наистина Бог даде благословение в моя дом. Моите помисли, брати и сестри, искам и на вас да кажа, когато се скарахме, аз си помислих и казах: Господи, защо той така постъпва с мен, защо ме наравнява? Не искам повече да го виждам. Не го искам повече в живота си, Боже. Не го искам, моля те, Боже. Не искам да го виждам. Това бяха моите помисли, брати и сестри, и Бог я знаеш и ти записа. Така че, нека всеки един да си прави сметка как служи пред Бога, защото всички Бог ни снима и абсолютно всеки един има камера пред Бога и един ден Бог ще му пусне целият живот. Така че всеки един ще даде отговор със своите дела, както и аз. Нека Бог да ни благослови.